искаш, бе? Спирай тук. Чакай, не, тук. Не. Ами... Дека си, брат? Словения, добре. Словения? О! Тук братя сме. Да, славяни. Помоги му. Ръмката толкова предна. Ами, час. Ей! Да. А Тодор? 2. Не, Теодор е малък. Или нашата това? Да. Да. Ама тя не е за вода, за пиене. Не е за пиене, човек. Не е за пиене, тази за мотор. Иляна нека да седне. Чакаме него. Това сте вие. Охо, излива се. Значи много добре го мина. Тук не трябва само да ти падна. Долу спирах да почивам. Естествено. Не, единствено чисто беше в кухата, разбираш? Много добре го. Само малко ли ти стига Не ще върви то по кухата. Нищо, давайте. Не ще, знаеш колко се мъчи по сите. А, това ли? Около го това. Пусни тая вода, не ти трябва. Дай, ти. Това трябва, за да знаете като ни видни катемски райдери. Педали, всички педали и карат КТМ. Така. Тук това трябва да е по-надолу, за да не защипваш дебело. Разбираш? И да вкарваш ето и те. Супер. Значи, да. Лошото е, че не съм млад. Чакай малко. Ти на колко години си? 37. Не ми викаш бабка. Млада момиче. Аз стана 38. Как сме? Още малко мислим да се ходим. Чакам на Илиян. Мисля да хода на нов хелпър. Окей, добре. Тук няма смисъл повече. Е, сега още една контрола. Добре. Това не съм. Не да ударя. Аз спирах 100 пъти да почина. Нищо. Окей, айде. Бай, мотор. Ти на 350 пиши. Нали? Аз тия кадри ще ги трия, те че не се деса. Знаеш какво? Ако искаш, където беше застанал.